Да, точно така, те ни препоръчаха да останат. Ние вече може да заходим и към... Или пък не, има пауза. От... Още началото на мача. Големи страта ще бъде вкарвен явно тук за пистола. Да, че после накрая вече е премахната и ние може да започнем официално с втория мап и първия пистол рунд тук между отборите на Depression Eternity на Overpass. Предстои да разберем тук сега дали Eternity ще вземат Overpass и ще гледаме трета карта или Depression ще поръжат напреде в lower бракета, за да се изправят срещу пентаграма. Драмата продължава, момчета. На тук момчета от Депресо ще играят горе си още са по... Ползят по банани и минал тук Лазаров връща две бързи убийства тук. Какво се случи? BTF през това време там успя да си го рефрагне. 4-3 ситуация. Шипса през това време лърква тук. Той от КБ бомбата успява да хване Феникса в гръб. Бомбата обаче заложа горе на АТО. 3-3 ситуация тук, вече момчето е търти игра тук за ретейк. Бива разтресен малко хоми от този гол, обаче все пак се бяха спали с BTF. Вълка ще елиминира Ласко, Шипс е последен жив играч тук. За неговия отбор трябва да пикне или да се пробва тук да зенайне той дефюза. Опитва се да го направи, ще успее ли, обаче да, успява да събори той в лъвия, обаче все пак хоми ще го елиминира. Така че Eternity отново тук успява да спечелят първия пистол рунд. А ние продължаваме тук да видим сега Force Pile от Depresso. Мигновено на лицето виждаме даже на OG 553, Калашник, Галил, Маг, десятка, Ласко ще играе само с Глок. Без армор, без нищо, Ласко ще жертва промишлението този рунд за неговия отбор. А тук Фейкса показва тази МП9-ка там на шорта, успява да настреля Ласко и BTF, обаче не може да убие никой, сега Шипсо показва от монстър. Успява да вика Есемира Хоми, няма да успее да се справи с него, Хоми ще го елиминира. Ало, през това време тук Вълка намира експрейнта, да видим тук обаче какво ще случи сега. Браво на Хоми, още едно убийство на него, през това време Лазаров успя да намери и BTF. Остава сам Ласко, само обаче ето тук Ласко в смолка до Sandbox успя с този Глок да намери поне едно убийство. Преди да го овърнат всички играчи на Eternity, Вълка да го елиминира втори рунд, все пак за отбора на Eternity. Сега ще му даваме вече само апгрейд на пистолет от страна Депресо, а именно точно 4 дига, 1 се взе за хек и зато помила Ласко, доста бърза. Вълка също там ще играе малко по-агресивен. Не обаче дали ще направи нещо, той да успява тук да фаля Ласко, очаква, че може би някой ще има в плейграунд и е доста прав там, но Шипса му пиква. Дъбъл кил до момент за Вълка, успява той там да се обърне към конектор, да намери убийството на хек. Трипл за момента. Стават само BTF и Explained, последни два мъжи, тук обаче Вълка отново поглежда към мидъл, успя да намери BTF, код кил за него. Ще видим обаче тук, не, Хоми ще намери последното убийство на Explained. Долу в колектора, така че отново беше дай на тук кейса. Само код кил до момента за Вълка, трети рунд за Eternity. На, ето и... По-сърозен бай в момента наблюдаваме тук за Депресо, АВП в ръцете на Хек, три калашника и Ласко ще играе с това HG 5-5-3. Сега да видим обаче как ще подходят момчета от Депресо към този рунд. Веднага тук Ласко търси лоубайнга на шорт, обаче не може да отцели никой. А тук BTF постепенно минава бавен през плейграунд. Обаче игращите на Eternity тук са стакнали трима към Б-бомбата. Хек чеква мидъл, не може да види никой. Сменя позицията, се накрая успява да спотне Вълка и да го елиминира. Така че тук добре започвате през този рунд, отварят си мидъла. Сега тук Хоми се опитва да кросне обратно, защо реши да репикне, обаче не знам. Ласко там ще се справи с него през това време. Лазаров намира Хек с снайпера.
така че АВП с отборът на Депресо в момента е на земята. И тук позабавят се момчета от Депресо, Ласко сега ще вземе бомбата. И явно ще се пробва да вляза тук през Монстър и Шорт. През това време тук BTF се опробва да натисне момчето, от търси една бомбата, който оттам ще го справи с него Феникса. През това време успява обаче да елимира Шипс. Те в 3 ситуация Ласко искаче сега тук агресивен от Монстър, това е G5-3, успява той да намери едно убийство на Феникса. През това време експерент намира Флувил. Бомбата сега ще бъде заложена, остава сам Лазаров. Едно от 2 клъч ситуация за него с този снайпер. Ще пиква той от CT. Чеко си близките игли тук за всеки случай да не го чака някой отбор на Депресо. Показва тук право на него, успя да намери първото убийство на експерент. Има и флаш за шорта, фърля го, чеква си близко водата, няма никой, издари се тук, Ласко къде се намира. А Лазаров представя тук, ще вземе този калашник, успя той да види къде се намира точно Ласко и да го елиминира. И това ще бъде четвъртия рут за отбора на Eternity. Даже мисля, че в тази ситуация търси стоя АВП, обаче не може да го види къде е. От съжаление, тук Лазаров не може след това да си вземе АВП-то обратно, но все пак запази един калашник, но момчето Eternity вече има достатъчно пари. Виждаме даже Тъбъл Обсера тук, Вълка и Лазаров ще играят с снайперите. На калашника беше подаден тук на Хоуми. Но за сметка на това по момчета на Депрес отново на Байрут агресивни. Минават те през монстъра тук, нахлуват Хоуми, намира едно убийство на Ласко, убития с две бързи. Убийства обаче обратно от негова страна са бара той Хоми и Лазаров, така че едно от АВП-та вече за Eternity беше елиминирано. Бомбата сега тук ще бъде заложена. А Eternity влизат в режим да играят за този ретейк. Видим какво ще се случи. Успяват и тримата да се върнат заедно тук. Право на Феникса от вода пиква, той успява да намери хек. Обаче да видим сега тук експрейнт, не се дава безбой, намира той едно убийство на Флувил, гледа горе към позорица, спрева да мира второто убийство на Вълка и BTF там ще довърши Феникса и това ще бъде най-накрая първи рунд за отбора на Депресо. Резултата вече е 4-1. А тук момчета е интерти от Тома, защото пари се позволи да направят някакъв бай рунд, решават те да го направят за пореден път, инвестира всичко, което имат. Лазаров отново има АВП за себе си, обаче този път баф маса е най-МК1, ги отново агресия от Депресо през Монстър. Успяте да нахлуят по сайта. Тук обаче Хоми пак успя да трейди един кил и то точно на Ласко. Експерит обаче този път отваря рунда с две бързи убийства, не BTF този път. Ето го и Хек тук успя да фане Флувил, който ще мине от гръб за Монстър, за да ги фланкира. Там обаче Вълка намира експерит. Хек през Мок също така успя да фане и Вълка, който ползеше по шорт. Остава сам тук Лазаров в тази ситуация. Ще може той да направи нещо по-различно, стреля с АВП-то, не може да отцели никой. Има време, явно ще се мъчи да играе за този куч до момента. Начинът по който е застанал там. Но играчите тук на Депресо се буснаха горе в прозореца. Така че Хек в тази ситуация ще се пробва да влезе в гърба на Лазаров и да го елиминира. Лазаров все пак намерено убийство. Тук Хек вади ножа да почва да коли. И Хек, да, браво на Хек, тук успява да заколи Лазаров, даже ще запази АВП-то. Сега тук ще наблюдаваме еко рунд страна на Eternity. Само гранати пистолети, точно 3 на брой, 2.5.2.50, 1.5.7, 2 гранати в тях. И играят всичките момчета от Eternity през конектор тук, доста бързи. Да видим как мога да отреагира, да видим сега Хек тук с 2.5, намира първото убийство, репликва, намира второто. Хоми с граната ще убие експерент, Хек с трето убийство, Шипс тук ще довърши последни двама играчи. От отбора на Eternity ще западят АВП-то за Хек. Сега обаче тук Eternity отново също преди си направят фол бай, правят го те 4MK1G, обаче продължава Депресо с агресията си през монстър. Да видим сега тук Хоми, не този път Фенкса ще намери първото убийство. Хоми успява да спре BTF, Флавил тук той изключи с един кил на експрейнт.
този път Леперс бяха готови да влядат на този форман стак. Но тук обаче става сам шипса да се бие, намира той да убийство тук на Флавио. Фоми ще го натисне и ще успее да се справи де факто с него. Петирон за отбора на Етернити. Това ли е първия матч от Лузърбраките? Да, това е първия матч от Лузърбраките за момента. Наблюдаваме втора карта. Обаче тук играчите на Непрес се групират пред бе бомбата. Тук експенс ще играе този път обаче долу от конектор. Не му се получи тази флашка така както той искаше. О, тук обаче Хомида ще започне да стреля през смолка. Не, групират се отново Непрес от през... През монстър мина, този път Ласко успява да елиминира Хоми. Феникса сега тук ще се справи обаче с Ейфмен. Пожава Феникс да се бие второ убийство за него, намира той BTF. Хекс ще рефрани там с снайпера. Горе от прозорца обаче стреля в Лавио. Със съжаление успява само да настреля Хек, който остава на 24 кръв и успява се пак да заложи бомбата. Така че отново е търт и играе в 3-3 ситуация за ретейка. Шипса обаче този път успява да намери вълка. Виждаме тук буст. Хек успява да отреагира много хубав изстрел от негова страна. С това нещо Хек просто успява да заформи своя трипл кил и те престо взимат своя четвърти рунд. Сега тук обаче Хех показва на минал там вълка, обаче ще надалее този път със семката. И тук отново агресия от Депрес по монстъра. Лазаров две бързи убийства за него, Есмен трейдва обаче със скалата Феникса. Хоми там намира едно убийство, шипса и скача той. Последният жив играч тук на Депрес от монстър. И директно дава два бързи хедшот с 25-5-3. Той директно се поставя в едно от две коча ситуация тук срещу вълка и Флавио, които го въртят през теспон. През това време шипса тук си ходи на, шит, на шифт постоянно. Мисля, че даже се скрито е на ABC. Има се пак минута и 10 секунди шипса. Положение обаче ще са постепенно малко се прокрадва той към бомбата и ще заложи след всеки един момент. Просто е, че момчето търти не знае точно къде му се мира той по карта. Много ги е страх това нещо. Но Шипса най-спокойно сега тук ще заложи бомбата. И директно вече виждаме ротация от страна тук на отбора на Етерните. Шипса обаче ги чука, че ли ще хване той вълка не подготвен, което вече поставя Шипса в едно фейл, което ситуация тапва бомбата само в Флавио фейква там и браво тук на Флавио успява той да настреля Шипса в тази ситуация и това ще бъде шестият рунд за отборът на Етерните. Е, обаче тук отново Форд спайва тук момчето от Депресо. Този път Хек отново ще играе с една АВП-то. Шипс тук малко се фейл на Молотова. Много тук обаче Флава бил лекота на тут планци, които
смисъл, иначе ще го стоят на 88 кръв, сега обаче тук Фенг ще играе близко по шорт с тази Макс седмица през това време. Лазаров тук чува стъпките по лонга, че нещо спе, той обаче да фане BTF само леко отагва. Страго е да не го затворят тук от гръб също така Лазаров. Бе начинал това нещо, той пикна лонга, успя да намира BTF през това време. Ласко този клашик намира Хоми. Ласко тук продължава да се бие. Ето обаче експенс с този тек тайн намира там. Феникс е горе на шорт. Взимал Макс седмицата. Видим сега от Ласко им смог горе за прозореца. И евентуално може би да през тук ще се пробва да влядат на Б-бомбата. Ласко тук с още много хубав кил. Намира и Флавел. Ласко с трипл събаря той вълко. Остава сам Лазаров. Видим обаче сега тук експенс с Макс седмицата. Без никакви проблеми на близко разстояние успява да се справи той с Лазаров. Така че депресо взима техния пети рунд. Отново тук депресо агресивен през монстър. Питя ще говори атаката. Фол флаш беше Лазаров тук, лесен кил до момента за BTF, продължават се агресите на момчета от депресов, шипса намира още едно убийство тук, експенен да бива намерен Холми, Ласко тук обаче рефрагва, намира той Феникса, Ласко с още едно убийство тук на Холми, шипса също така намира едно убийство на вълка и всичко приключва 6-ти рунд за отбора на депресов и резултата бе тук, що беше изравнен. Депресо обаче отново май искат да минат през монстъра. Ето го молотова тук от Ласко. Зато си купирали се този път обаче фолстак на бе бомбата от Eternity. Ето го и пушал от... И успя само да вкара един ник на BTF. Помни също така, запитам помни там с това USP. Флавил обаче сега ще пикне близък тук. Пиква Флавил, две бързи глави от негова страна. Трета, браво на Флавил, три бързи убийства с това USP. Ласко обаче веднага там ще го трейдне. Остават само Ласко и Шип. Последните два мъжи играчи тук са отборен депресо. Бомбата е дропната на монстър. А тук вълка даже успя да се здобие и с калашник. Оу, тук обаче Феникс се чу. Чу как Шип са паднал от прозореца. Трябва да дадем в ту. Браво тук на Феникс, успя да намери Шип. Следе тук Ласко, тук обаче пиква на монстър. Две бързи убийства за него. Успя да вземе бомбата, обаче Лазаров е зад него в гръб. Лазаров тук намира една МК. Устрава тук Лазаров в момента, в който той ще е да стреля. И да видим сега обаче тук Ласко. Браво на Ласко тук. Успява да извади този куч и ейс за него. Обаче, ще да разберем как ще се развие тук 14-тия рунд, то в Феникса беше леко заклан тук от Хоми. Отново на файер от мучетата от Eternity Hack, обаче тук агресивен помидал, успява веднага да мери вълка, Флавил долу от колектор с това ВП, успява веднага той да го рефрагне с шипса и сега тук и за помидал. През това време Флавил тук ще бъде елиминиран от BTF. А експеринт ще рековърне бомбата в тази ситуация. 4 в 3. Четен и търн, че отново се намира син човек по-малко. Браво тук обаче на Хоми, успя той да спре BTF по шорта. Отново репиква Хоми, намира още едно убийство, дам на експеринт. Продължава тук Хоми да си бие трети кил за него, събаря Ласко. И вече тук Шипса става самичък. Оооо, Шипса тук гласи ножа за Лазаров.
обаче Браун, чето Търнци успяхте да си вземат този рунд 7 на 7 става резултата. Ние вече не вземем тук в 15-ти рунд и решителният тук за първия хал, да видим дали е Търнци го вземат 8 на 7 или Депресо ще натиснат отново тук, игра по монстър. Оу, Хоми бива направо и стрит. До момента, който виждам Флори се опитва да извърти през конектор там Вълка, също така няма никой на сайта от отбора на Eternity и Депресо, да направо влязоха с две бързи ендрита, заложиш си бомбата и Eternity в момента трябва да играят за ретейк. Обаче експеримент успява да намери едно убийство с тази магнитсадка на Плъвил. BTF ще се справи с Лазаров. Оу, Ашипса даже ще успее да заколи Вълка тук и браво на момчета, Депресо върнаха се те в този първи халф и успяват даже да го спечелят 8 на 7. Ние вече започваме с втория пистол рунд тук между двата отбора. Ще разбирам как се развият нещата. Там Хейк бива натиснат на мидъл, веднага започва той да бега назад, подава информацията. Повил през това време натиска плонга. Охо, бърза игра тук. Феникса веднага успява да се справи с Хейк. Ето обаче Ласко тук, той ще завърти отдолу от банката. Ласко тук успява да бери веднага Феникса. Прожава Ласко да се бие Вълка, там ще го рефрагне обаче. Тук 4-3 ситуация. Право тук на Хоми фаща BTF докато взе от конектора. Бомбата е заложена, обаче тук да видим сега експеримент показва. Хоу, там Вълка с още едно бързо убийство. Шипса обаче намира за момента поне едно убийство на 57 кръв. Шипса презарежда, връща и Флавил. Шипса с трето убийство. Какво се случва тук? Един по един падат играчите на Eternity. Оу, Шипса с клоткил. Какъв рефлекс шот от негова страна. И Депресо тук взимат просто с втория пистол рунд, 9 на 7 става резултата. Без погрешен шипса. Ние продължаваме тук и търните на Force Spike, Калашник, Скаут, Мак 10 и Галил за тях. Помни ще играе с Дигъл, двама бързи долу в конектора. Обаче сега да видим тук ще бъдат те запалени. А Хоми тук според мен би трябвало да чува стъпките на BTF и това би трябвало да бъде едно лесно убийство за него. Браво на Хоми, намира 101 MP9 през това време. Хек успява да се прави с Лазаров, Вълка тук подава на мидъл, на 8 кръв той. И решава да се търпне назад. Хек обаче също така е само на 2 кръв. Сега обаче тук ще играят на 4 търти през конектора. Хек прифайрва там, успял да остави Феникс на 49, ето го обаче Хоми тук, който веднага слага край на Хека с тази МП9-ка, все пак експеримент все още е жив тук, бил той натиснат и успели тук експеримент да се справи, намира първото убийство с МП9-ката, продължават да го натискат отчетата от Eternity, второ убийство за експеримент на Феникса, Флойл най-накрая ще го рефагне с тази МАГ-10-ка. И това поставя две ситуация, обаче момчета от Eternity са много на малко кръв. На 8 и 18 кръв са последните двама играча от отбора на Eternity. Шипса вече се е нагласил да му се щепати от лонга. Маско също така се е качил тук горе, колкото виждам там на монстъра. Така че малко ли много този рунд ми прича на готов рунд за отбора на Депресо. Да видим, обаче сега тук Шипс спрейва, успява да гареди двамата, това ще бъде 10-тия рунд за отбора на Депресо. Ние продължаваме тук при резултат 10 на 7. Отново момчета от Eternity решават, че трябва да направят Force Buy. Апгрейва, за съжаление, само пистолети в момента. Ние виждаме даже неги в игра от Хек. Да видим обаче този страж ще сработи. Лазаров всеки момент се готви там да изкочи от монстър. Това в Лавел тук долу в конектора експеримент ще го фани неподготвен. Да, точно така, обаче експеримент не може да довърши работата. Лавел остава жив на 21 кръв. Лазаров е тагнат, обаче все още е жив на 39.
Ето тук Лазаров иска да се бие там с Ласко, обаче Ласко му казва, айде стига, стреля с своя Tech9, успя той да се справи с него. Експерин тук бива пикнат двама играчи от на отбора на Eternity, успя той да се справи с Феникс и с Фувил. Остават само Хоми и Вълка, последни двама живи играчи тук за отборът на Депресо. Да, Шипса хваща този Tech9, Хоми тук се дига, стреля, Шипса вади Алгето и директно му отнася главата. Вълка остава последен жив тук, намира едно убийство, той с това се взема, намира си Емка. Въпросът е колко още ти може да не се тук Вълка, второ убийство за него, успя да се справи с Хек. Може да кажем, че и катечницата беше спрямена в тази ситуация за отбора на Депресо. Тук обаче Вълка продължава да търси някакъв начин да намери още убийства и го прави. Трето убийство тук за Вълка. Намира той Ласко. Право не са вярна момчета от Депресо как той ги върти в тази ситуация. Обаче вече тук долу на B-сайт са станал битие. Да видим сега Вълка агресивен по шорт, да ще успее той се справи с него. Вижте, ще погледне. О, битие тук ще го остави да заложи. Не, последната секунда при бомба да бъде сложена. BTF решава да го елиминира и това ще бъде и най-сия рунд за отбора на Депресо. Въпреки това, Вълкът са един много силен перформанс в тази 1-5 ситуация. И отново тук ще наблюдаваме бърза игра от Eternity, той път по Монстър. Браво на Лазаров, отваря веднага рунда с това МФ, BTF пада долу. Да видим обаче сега дали останете момчета да се успеят да ги спрат там. Пиква Ласко, охо-хо, двама бият настрелени много лошо. Вълка на 36, Лазаров на 29, продължава тук да се бият момчета от Eternity. Ласко обаче намира Хоуми. Да видим сега обаче тук Ласко отново показва. Ласко право на него успя да намери второ убийство, сваря той Лазаров. Вълка обаче там ще го рефрагне. А и Хек пристига, той доста бързо така пада от прозореца. Бомбата е на земята, Флавил сега тук върти ги той от сайта. Право на Флавил, намира едно убийство тук на Хек. Битката обаче продължава тук. Експрейнт връща едно убийство, Шипса с този тек не намира Флавил. Вълка там ще рефрагне Шипса. И Експрейнт в тази ситуация трябва да клъчва едно в едно срещу Вълка. Експрейнт като че ли малко се обърка, където що беше заложена бомбата, тъй не тича за. После се значи там не е цето. И сега тук Вълка. Мисля, че успя да го чуе, знае точно къде се намира Експрейнт. О, Експрейнт тук издава своята позиция много тежко. Всеки момент тук Вълка ще пикне, успя той да го настреля, но не и да го довърши. На 46 кръв става Експрейнт. Двамата игра са малко. О, това ще това е инсендиер тук. Мисля, че Експрейнт всеки момент ще умре. Да, фана го страх да дефюзне бомбата. Няма кит, няма и време. И това ще бъде рунд за Eternity. Резултат ще стане 11-8. Ние продължаваме тук с 20-я рунд и отново Шипс на АВП-то флаш тук бърз, обаче Шипса безпощаден фаща Вълка, който скаше да натисне бърз по монстър. Сега Хоми там се гласи той да натисне. О, Лазарус това искаше да пикне шорт, направи го все пак, обаче Шипса беше подготвен за него. Обаче да видим сега тук Хоми дали е подготвен да се справи с Ласко. Ласко обаче не може тук да довърши Хоми с този дигъл. А през това време тук Флавил се оправи с Хекта в тази ситуация. 3 в 3. Тук обаче експеринта мере много убийство на Флавио, Феникса там рефрагва експеринта с второ убийство, бомбата е дропната, Хоми тук играе последния жив играч на Eternity, Пол Лонга намира едно убийство, Хоми намира и още едно убийство, Ташип склъчва той рунда, трипл кил за него и 9-ти рунд за отбора на Eternity. Продължаваме тук с 21-я рунд. Тук обаче отборен Депресо
Отново, експеринът е само форсно, тук е на МП9-ка, вълка да мира две бързи убийци, преди да бъде шатан, той от експеринът фенгса, там обаче е на пътя да го рефрагне. За тук долу хлобил в колектора, спрел с този калашник, не накрая ще се справи той с хек. И отново тук става сам самичък шипса. Тук браво на Флавия успя, той се прави с шипса и 10-ти рун за отбора на Етерити. Не се дават момчетата. О, тук обаче чип сега с нужда помпа и нега намира едно бързо убийство, той е на Лазаров. Сега шип се изкача тук след плаша, второ убийство за него с тези помпа. Хех през това време намира вълка. Хомите му обаче ще дауне шипса. И 4-2 ситуация тук за отбора на Етерити. Само Хоми и Феникса са живи, тук обаче Хех ще се прави с Хоми. Остава сам самичък, тази ситуация Феникс. На резултата става най-накрая 10 на 12, шипса отново решава да играе с аутошотгъна. Обаче това не се нири малко ли много, тук беше фелнато. Но хо-хо, Лазаров тук обаче е агресивен на плейграунд, успя да намери първия кил тук на експрейнт. Така че депресо започва този рунд, веднага с един човек по-малко. Доколкото виждам Лазаров, даже вече се е промъкнал там на лонга. Въпросът е в тази ситуация дали хек ще го завърти. Да усети хек какво случва, влиза там в гръб, спя той елимира Лазаров. Така че... Много сме постани в 4-4 ситуация. Обаче виждаме тук Флавия и Феникс и зад ваната от конектор. BTF там обаче много открит седи той. Вече се какво случва, пиква там BTF към банана, намира само едно убийство, обаче може да спре един двамата играчи от Eternity. Феникс там ще го рефрагне веднага, 3 в 3 ситуация. Играчите тук до момента на отбора на Eternity търсят начин да се прегрупират и да играят заедно. Двама вече са бързи по мидъл. Именно точно Вълка и Холм, ще се върнат сега заедно с Феникса и ще губят Мегазорда. А Феникс през това време ще хване хек, който не скаше по банана. Така че остават само Ласко и Шипс, последните двама живи играчи тук за отбора на Депресо, които веднага да почват да ротират обратно към А-бомбата. Оу, тук Шипса пикна много тежко. Успя той да стреля малко Феникса, който става все пак в крайна сметка на 23. Лаското показва от банка първи, намира едно убийство, продължава да търси прагове. Ласко пиква към лок, намира главата на Холми. Остава само последен тук Вълка, който се крие на камион. И тук вече Вълка, позицията му беше издадена. Въпрос на време, Шипса само да го намира и го прави. А това ще бъде 13-я рунд за отбора на Депресо. Дестрани се резултат, търси тук играят по мидъл, обаче е агресивен Ласко тук на лонг с това ОГ. Веднага намира той на убийство на Феникса в поел, обаче тук се промъква до сандбакс на шорта. По арене на този смок. Шипса, въпрос е дали Шипса го очаква това нещо. Да, просто така леко попва тази граната, която ще остави Флавил на 61 кръв. Обаче тук че се откъдаха от
търници да играят за Б-бомба в продължение. Продължава го вълкърдец с бомбата пред Monster Chips, обаче ще го убие. О, Флавио тук обаче показва отгоре от конектор, успява той да фане експлейн в гръб, сега обаче Ласко е тук. Отгоре от партията, той ще успее да елимира Флавио, който ще се върне обратно в конектора. Ховим през това време, намира BTF с този дигъл и директно апгрейдва на МК. Оу, Лазаров тук, бавен, тих лърква, фаща шипса. Ето обаче тук хек с това АВП, Wi-Fi дистрел, успява той да ви къде се намира. Хоми обаче, Хоми тук много добре успя да се слайдне да дожди изстрела и след което да довърши хек. Ласко тук остава сам сумичък, 1-2 клъч ситуация за него. Ще играе той от монстър, бомбата е заложена. Тук що Ласко даже да беше и запален, пихва там Ласко, Хоми не му дава никакви шансове. Трипл кил за Хоми, 11 рун за отбора на Eternity. Агресивен тук сега, спрева Хоуми там. Само леки тага го успява да вкара, обаче вълкът тук е доста агресивен. Фенкс ще намира един кил на BTF. Експрейнта връща само до момента едно убийство на вълка. Флавио там ще рефрагне експрейнт. Ще да видим сега с това АВП, да ще може да направи нещо. Намира той веднага едно убийство тук на Хоуми. Бомбата е заложена. А Хек тук ще играе през монстър с тази седатка. Има той все пак един смог в себе си. Показва Хек, намира едно убийство, продължава да се пие Хек. Вади ножа тук. Хек за пореден път ще успее да заколи вълка. Иска да кажа Лазаров, извинете, Флавио там ще го рефрагне и шипса с снайпера ще успее да довърши Флавио. Така че тук ще видим и 14 рун за отбора на Депресо. Ние вече продължаваме тук при резултат 14-11. Чето от търните решат, че е време пак да борснат 3 калашника, 2 дигала. О, тук обаче Чипса веднага намира 1 кило у BTF, откъсва главата там на Лазаров с този фамаз. И веднага търните се намират с дефицит от 2 човека. Още в началото на този 26-ти рунд. Обаче Хек тук в гръб, вади ножа отново, Хек! Трети нож в този мап на Инферно. Новър пас! Човек на проме му, вярвам, човека просто ходи и си ги коли. Всичко е чил, няма проблеми. Хек до момента, три ножа за него. Той в момента Хека е като цяло за колко повече хора от Чипса. Това не е реално в тази ситуация. Право не ми се вярва, тук Феникса обаче ще намери Ласко. Феникс е последен жив играч тук със своя отбор. Аз съм в шок, момчета. Това е просто лесен кил тук за BTF. Map и матчпоинт за отбора на Депресо при резултат 15-11. И все още три ножа до момента видяхме от Хек, точно във втория халф. Значи, откакто почнаха момчета да играят на Seed Side of Depresso, Хек има три ножа. Така, аз време да се появи другия коментатор Георги, е време да дойде на сцената. Аз да ходя да се почивам след малко. Тук Хек с две бързи убийства, Флавио там ще си го рефрагне. Инкса тук веднага сменя оръжието, взима този Галил. През това време експрейнт пиква долу от конектора, намира едно бързо убийство на Флавио, дрофа бомбата. Лазаров обаче там успя да го рефрагне и веднага се засилвам долу към конектора. Тук да видим сега Феникса да търси емката да вземе. F3 ситуация за Eternity, Феникса и Лазаров срещу последните трима оцели играчи на Депресо, именно точно Ласко, BTF и Шипса. Но обаче тук сега Шипс ще справи с този дигъл много лесно, той с Лазаров остава сам Феникса, който ще играе по лонг. Опита се нещо тук да направи някакъв бейт скок на...
тук обаче мисля, че Ласко без... О, Ласко играе явно за ножа в тази ситуация и той видя къде се мира Фенкса. Фенкса тук обаче елиминира Шипса. Ласко иска ето явно да се разпише тук, след като направи ейс с един нож, обаче няма да има тези възможност. BTF ще приключи всичко 16 на 11. А, ние се връщаме след една кратка рекламна пауза.